Mai cu Miua, mai cu Miua. Basi, mai. Lele, schi, fost, au. Basi. Vozes, papici. E a coisa seco. Passe neste. Sau pașcă-te, това не знам кога е станало. Обаче опашката е до Париж долу. Тук сме веднага под Лил. Аз нощи давах газ, 2 минути ми оставаха и паркирах тук пред един хотел заради интернета. За да подмина Лил, да не ме фане задръстването. Обаче... А тук, между другото, всички караха бавно CLG да гледат. Аз мислех, че тук в нашата лента е станало нещо. А то... Еба си гадостта. Леле, как се нацепил топич. Или някой с лека кола го е засекал нещо и той е кривнал, или е заспал. Едно от двете. Е станало. Етапа тъпа навигация. Много ме дразни. Ще взема да я махна. Така, аз ще спръвам в Алемпина, само на хода до туалетната, че тук, където спах. В смисъл, то имаше, там има и Макдоналдс и хотел, ама на хотела е 10 пъти по-силен интернет, отколкото на Макдоналдса. Се бех вързал за хотела. Леле, тия пичове ще се отсъдат тук поне още няколко час. То даже полицаи са застанали тук и най-вероятно казват да се отбива движението. Защото, ей, те отбиват, те от тук ги отбиват. Ма тия вече са влезли там и... Защото това ще е часове тук, часове, докато го дигнат, докато го разчистят, изметат. Тук не остават така на пътя един боклук да остане. Задължително го метат, обезмасляват. Така, аз влизам на бензиностанцията. После, ако ме забравя, ще снимам пак. Вече аз карам бавничко. До мен се натрупа опашка. Оха! Айван!